Здравейте! Здрасти! Ако се чудите къде отиваме... Не, че се говори, че съм с теб. Отиваме към летището. Да, ама само трябва да даде малко предистория, да разберат хората за какво става въпрос. Не видят подробности. Значи, прибираме се от Лондон за София. И това видео ще бъде за да ви покажем как ще реагират бабите и дядовците на Димитър, защото за първи път ще го видят. А и как ще се държи той в самолета, като за първи път? Да. Като цяло. И ще бъде интересно, но... Тежно и интересно и малко за някой. Тя за това как е Сашка, не иска подробно си да влизаме. Ще видим пак. Нали ми Ташки? Ами ще заключим от летището. Да, между другото той стана на 4 месеца, сега декември ще прави 5 и ще се види за първи път с бабите си, с дядовците си, с лелите си, с каките и така нататък. И ще ви покажем как ще реагират те. Абе, голяма тръпка ще. Да, ще бъде интересно, но пък от друга страна пък. Мене гледаш. Гадно е. Така че останете с нас и ще видите. Продължаваме. Така, хора, минахме от проверките. Ето го. Малко ни спряха, за да ни проверят iPad-а. Защото бяхме го сложили в чантата. И затова, когато пътувате, трябва да бъдете малко по-организирани, за да не ви спират. И вече сме. Здрасти! Ние сега го нахранихме и чакаме тук да излезне номера, към кой гейт трябва да отидем. Значи тук гледа нещо. Ами хора, тук сме сега на гейта. На гейта и имаме закъснение на полета. Погледнете. Много хора. Сигурно ще се приберем към колко мислиш? Към пост. Да. Ми така. Така, хора! Тръгваме! Довиждане! Ще се включиме отново! Сега се качихме в самолета от дълго чакане. Димитър за сега е добре. Послушане. И чакаме да тръгнем да позорят. Бай-бай! Кажи бай-бай! Не?
Сигурно един самолет ще бъде пълен. Стигнахме в България след Хора, след 5 часа закъснение пристигнахме, така че останете с нас, за да покажем реакцията на валите и деровците. Здравейте, здравейте. तुम्हारी चाहती वाले О, велико. дай първо. О, здравейте, здравейте. Абе, ден. Ама пусти ми Айде. Много хора сме. Защо плачеш? Ама за чого бе не вируби? Ама къде дойде да писи?